Здравейте, дами и господа! Здравей, Министерство на образованието и науката! Аз съм Анонимъс Демон от Bulgarian Cyber-Attackers и искам да ви съобща, че сайта на Министерството на образованието и науката е ударен, защото удължавате учебната година за учениците. Това е най-тъпото решение. Децата искат по-голяма ваканция, защото им остават малко такива ваканции. След завършване на училище ще работят и през лятото. Остават им малко голями лятни ваканции. Не им ги съкращавайте. Бъдете най-напред, хора. Утре атаката ще продължи. Очаквайте ни.